Здравейте, приятели, и добре дошли на Играй с мен, детски играчки! Днес ще ви покажа един комплект на Лего, а именно Disney принцеси комплектите, а именно Ариел с Фабиус и тази, как се казваше тя? Напишете в коментарите, ако си спомняте. Мисля, че тя е един от злите във филма. И този комплект. Сега вече много ми е интересно да го сгубя. Който е от Лего под водата. И това са двете части. Едно и две. Ще започна с първата част. Имам и книжка, която обяснява как се сгубява. И ще изглежда по този начин, като на картината. Имаме стикери. И можем да започваме. Като за начало ще сгубя, разбира се, Ариел. Главата й и косата, червената й коса, така. И това е нашата Ариел, мисля, че изглежда много шик. Липсва и тук нещо в тази дупка, мисля, че едно цвете. Така че слагам цветето. И така вече изглежда готова. Започвам с сгубяването. Няма да ви показвам абсолютно всяка стъпка, защото ще трябва много дълго видеото. Ще сгубявам някои неща, ще се видим по-нататъка. Така, тази част вече почти сгубих. Изглежда като душ кабина, но всъщност е нещо различно. А именно, в тази кабина тя се превръща от човек в русалка и обратното. Това са и краката, с които тя ходи по земята и се превръща в човек. Значи, затова е тази кабина. Изглежда малко като душ кабина. И така тя може да си смени долната част на тялото. И сега вече не е русалка. Така, върнах я обратно в русалка, така ми харесва повече. Изгубих част от дома и вече. Трябва да изглежда по този начин накрая. Не е много лесно. Но, разбира се, няма да ви показвам как го правя всяка една стъпка. Исках да ви покажа тази малка част, която е чашка и малко кекче. Лего кекче, мисля, че е много сладичко. И него ще го сгубим сега тук. Така. Ариел може да си направи пауза от плуването и да си хапне малко. Вече сгубих дома и виждате, тук има малка ваничка във форма на мида, гребен огледалце, кексчето. Исках да ви покажа вратата. Много готино е. Виждате, прилича на аквариум, но се дърпа и е като портал или врата, откъдето може да си влиза или излиза. Което е много яко. Това бяха първите две части в сета. И идва третата част. Така, това не е част, която си отделно. Това е покрива на къщата на Ариел. И тук отгоре имаме съкровище. Вътре имаме злато, сребро, диаманти. Кормилото също е готино. И това е допълнително някакъв корал. Нещо такова, много шик. И цялото нещо го слагаме отгоре, на покрива. И сега вече е готова къщата на Ариел. А това е последната част от комплекта. Това тук не живее Ариел, ами другия герой. Мисля, че се казва Урсула и е вещица. Виждате, това е Лего
червю, може да купите. Да. Мисля, че не съм виждала за сега лего червило. Тук имаме от другата страна една дъска. С... и някакъв кристал. И от страните мисля, че са някакви пипала, които се мърдат. И така. И сега ще сглобим набързо и самата Урсула. Тя няма крака, ами нещо като пипала, като октопод. Лилав цвят на косата и типичните бели коси, с които изглежда зла. Това е Урсула, вещцата и малкия Фабиус, приятелчето на Ариел. Това беше комплекта Ариел с нейната супер яка къща с готина врата, аквариум, отгоре е съкровището и кабината, вълшебната кабина, която тя се превръща в човек, когато иска. Какво има общо с това Урсулата? Мисля, че тя е омагьосала, а Фабиус ще наблюдава всичко това, а Урсула... тук може би ще изговори нейното вълшебство от тази книга. Мисля, че готин комплект. Ако ви е харесал, напишете, дайте лайк, така, нагоре. Абонирайте се за канала ни, за да не пропускате бъдещи видеа. Чао!